Здравейте на всички! Здравейте на всички! Оста с младежите, Сашо. Абе, вие ядохте ли преди да дойдете тук, или? Слава на Господа! Добре, слава на Господа! Благословен да бъде Исус! Слава да бъде на Господ! Това е нещо друго. Дайте да видим, има ли будни хора до това място. Искам още от начало да ви изпитам се. Обичам да казвам следното, да питам, да задам въпроса. Има ли будни? Аз. Има ли будни? Да. Нека всички спящи кажат амин. За първ път толкова малко спящи. Слава на Господа. Еми добре дошли на всички млади хора да бъдем в присъствието на живия Господ, да възхваляваме Неговото име, заедно да се насърчаваме, заедно да се нахраним, защото както плътта ви, както тялото ви се нуждае от естествена храна, боза, баница и така нататък, по същия начин духът във вас се нуждае от храна, нуждае се от присъствието на Господа. Затова тази вечер ще имаме тази възможност толкова дълго да хвалим Бог, да издигаме Неговото име. Алелуя! Бъдете благословени! Амин! Ето ги нашия брат Дани. Ало! Така, добре сте дошли всички. Нека Бог да ви благослови. Амин! Божи благословение над всеки един от вас. Амин! Благословете ни. Това, което тази вечер се случва, е нещо, което е свърхъстествено лично за мен, нещо, което не се е случвало до сега. Младежи от Адвентна църква и младежи от Пересятна църква в едно бдение, бдение с надслов Един е Христос. Нека дадем слава на Господа! Наистина този квартал и всякъде, където отидем извън нашия квартал и нашия град, да бъдат докоснати хора. Амин. Да видим, че не деноминацията, а Христос ни води и вода. Дано така да бъде. Сега, в началото ще поканим пастора на тази църква, на тази прекрасна църква, да ви приветстви той, да ви каже няколко думи. Заповядай, пастор. Нека го поканим. Благословен да е Господ! Амин! Намерете, че съм скъси пантони, аз не съм религиозен пастор. Аз обичам да се шегувам по този повод. Уважавам всичко това, което правите днес и го приветствам. Защото това наистина е, аз ще използвам една друга дума, прецедент, нали, в нашия град, в нашия квартал по-скоро. Нали, от двете църкви да има млади хора, които да са събрани заедно и да издигат едно име, което е над всяко друго име. И тази вечер нищо друго не ни е събрало, освен името Исус. И аз вярвам, че всички ние го разбираме. А преди малко Дани каза нещо, нали, деноминацията е... Само ще ви кажа едно нещо и това го чуйте, ако са съгласни или да, ще ми кажете, нали? Значи, деноминациите са създадени от човеци. Бог не ги е създал. Вярвайте ми. Деноминациите Бог не ги е създал. Бог няма фирми. Бог има синове и дъщери. Бог има светии. Бог има синове и дъщери, за които Той отиде на кръста, разпъна себе си, плати цената, която трябваше ние да платим. И днес ние не трябва да плащаме нищо. Ние днес не трябва да правим нищо, за да докажем, че ние толкова много искаме да се спасим. Единственото нещо, което трябва да правим, е просто да повярваме в Исус. Просто да дойдем със сърцето си и да кажем: Боже, това е моето сърце и аз искам днес да го дам на Теб. И вярвам, че Ти си Синът на Бога, който дойде и живя един свят живот, който моря и възкръсна, който сега седи от дясната страна на Отец и ходата е със всеки един от нас. Кой ще каже амин за това? И ние трябва да се радваме и да със силно здраво, силно да аплодираме. Той се радва от небето, той вижда всичко това нещо и той заподатая свърх Отец за всеки един от вас. И искам да ви кажа, че вие сте победили лукавия, така казва апостол Павел. Нали? Вие сте победили лукавия, защото вие сте бъдещето, вие сте едно мощно оръжие срещу дявола. Чуйте ме, срещу дявола. Преди да приключим, защото пасторите много натръгваме. Обаче като тръгваме пък бълдозър, трябва да ни избута, нали? Няма да допустим да дойме бълдозър. Добре, че се посреща само.
Да, съм пример на пастори. Хубаво си прави реклама. Забелязва се пастор. Да. Да ми се ви е следната, любезни момчета и момичета, че този свят се нуждае от вас. Може би някой ще каже, папаш от мене се нуждае. Аз тази вече заявявам съвсем откровено и казвам, светът се нуждае от тебе. И затова си тук. Мисля, че ти сам си дошъл. Не се лъжи, не си дошъл сам. Просто си извикан от Бог. Просто си извикан от Бог и затова си тук. И понеже сте тук, вие имате една прекрасна вечер тази вечер. Без моето присъствие, разбира се. Аз ще цитира. Макар че не съм стар, само на 32 години. Сериозно ли, хора? Ако така се чувстваш. Толкова години съм във вярата. 32 години. И се чувствам като на 32 години. Но все пак вие тази вечер имате прекрасно време с Господа. И аз много оценя и уважавам това, което правите. И моля Господ да ви благослови тази вечер. Благодариме. Сега някои от вас могат се чудят, ама тези хора тук нещо много ръкопляскат това. И ми да ви попитам сега, колко от вас са присъствали в концерта на Азис? Не този, другия. Ама не този наш. Колко от вас са присъствали в концерта на кой, примерно? Как? Не сте присъствали на концерта, прощавайте. Както и да е, добре, когато излиза нали певицата и изпълни своето парче, така наречено, какво става накрая, какво правят хората? Тя подинат в знак на това, че са щастливи. Ай сега, питам ви, Исус не заслужава ли да го аплодираме? Исус не заслужава ли да го ръкопляскаме, даже повече отколкото ръкопляскаме на някои си човеци, които са пълни с черви. Що смете? Пълни с грях, с беззаконие, а нашия Господ Исус няма грях в себе си и ние трябва да го аплодираме, понеже Той ни е призовал да бъдем с Него. Готови са да пеем заедно? Да. Сега, клас цари, клас мирно. Нека се изправим сега, нека заедно да пеем, но преди да пеем, прощавайте ми, чакай. Преди да пеем, Дани, какво трябваше да направим нещо? Ами дай като да преце, какво да направим? Какво трябваше да направим? Как? Молим. Да, ама искате ли да се? Молим. Да. Слава Господа, преми ще поканим нашия брат Сашо. Бъдете благословени всички. Амин. Много обичам едно нещо да кажа. И ще дам 50 сладинки на този, който ми отговаря на въпроса. Спомняте ли си един народ в един град са заобиколили едни стени? И да. Какво направиха те на седмия ден? Избиха. Нема изтирана ти навца. Така, сега, втори въпрос, 20 лева. Така, като извикаха, какво става? Спаднаха стените. Какво означава алелуя? Слава на Бога. Слава на Бога. Първо искам от местната църква, младежите, да извикат колкото се може по-силно алелуя на три. Едно, две, три. Алелуя! А вие бяха само младежите от тази църква, на Дани. Айде сега, младежите на Дани. На три. Едно, две, три. Алелуя! Добре. На три всички. Едно, две, три. Тази вечер към небето, знак на предаване на живота си царя на царе. Татко, тази вечер ти стигаме в нашия живот, Господи, и те каним помежду нас, Божи, защото ако не си ти тук, нашето събрание на празна Божия. Моля те да запълни всяко едно сърце, тази вечер, Господи, ти издигне тебе, Божи, всяко човешко да отпадне. В името на Исус казваме всички. Амин! Айде сега да видим колко силно можете да пеете и да ръкопляскате за Господа.
ще изпълним един хубав микс, който ще участвате всички. Става ли? Става. Първо няма да плащаме. Айде да видим. Алелуя! Ставаме Господа! Нека му бъдем и хвалем. Чувствую, как мандала.
Аз съм християнин, хора, както всички вие, които сте тук на това място.
Идва моментът, когато отиваме просто на църква, идва тази част, която ние я наричаме хваление, така ли е? Дайте ми знак, моля ви, искам само да знам, че има хора, които ме слушат и са активни. Говорим за хваление. Аз съм християнин и идвам на църква. И представете си ден, като нашия татко Исус, нашия Бог, който стои и очаква да го хвалим. И колко хора от вас, когато са в църква, ще ви дам пример с една песен. И песен, която не е за църква. Ще ви обясни защо. Идвам пред моя Бог, просто се покланя и започвам да му пея една стара песен. Барира нас иман ме Боге сте. Говорим за хваление. Какво за теб е хвалението? И как Библията определя какво означава хваление? И чуйте, ако до сега просто не сте го знаели, трябваше да събера доста смело, за да го споделя на толкова много младежи тази вечер. Според вас това, което правя аз и пея на Бог, Барира нас има, това хваление ли е? Представете си, идвам и искам да хвана моя брат Денис, че е много хубаво облечен. Пример, идвам при него и му казвам, е, Денис, о, брат, много сълзе. Оф, имам рана. Знаеш какво стана? Това човек му ми. Това е хваление ли е според вас? Аз похвалих ли го? А какво направи? Аз се оплаках, нали? Добре. Ако по този начин ние идваме при Исус, и просто в първия момент, когато трябва да го хвалим, ние идваме при него и му казваме Бари рана сима, или пееме грешно синьо, или пееме ще умра, тъй като Божието Слово казва, че има сила в език. Сини брат ми, благодаря. Чуйте хора, Библията ясно казва, че хвалението е да бъде той издигнат. Винаги в момента, когато трябва и когато заставаме да го хвалим, нека текстовете на песни, които пеем, да издигат царя. Амин? Сигурно се питате защо и сигурно се двумите на това, което ви споделям, но ще ви кажа нещо много силно. Спомнете си Деяния на апостолите, когато Павел и Сила бяха в затвора. Хора, говорим за затвор, не говорим за църква. Ние сме в църква и сме свободни, и сме сити, нахранени, добре облечени, имаме възможност да го хвалим и просто когато идва момента да ръкопляскаме, ние сме безучастни. Когато идва момента да му кажем, че той е достоен, ние просто замълчаваме. Но Павел и Сила, колко хора знаят тази история, знаете ли я? Ако не я знаете, чуйте я. Поради фарисеите, садокеите и всички онези свещеници по това време, поради учението на Исус Христос, беше Павел и Сила в затвора. Те бяха в затвора, хора. Говорим за затвора. И представете си, ако вие сте в затвора, какво бихте направили? Каква ще е вашата реакция? Но Павел и Сила не позволиха чувствата, емоциите да ги владеят. И знаете ли те какво направиха? И знаете ли те къде бяха? В по-долната част на затвора, казва Божието Слово. Чуйте хора, те бяха гладни. Те бяха с вериги вързани. Хората не бяха свободни. Чувате ли? Но въпреки всичко, знаете ли те какво направиха? Библията казва, а те като го хвалеха. Хвалеха означава да дойдеш при Исус и да му кажеш не колко си грешен, не колко си слаб. Oh,
Ей, много ще се занимава да изграда слава на Бога. И пак нямам слава.